Здравейте, скъпи зрители на модното шоу «Чаровната диктаторка». Убеден съм, че след като ни гледате, вие очаквате много нова информация за света на красотата, модата и стила на обличане. Знам, че се интересувате не само от самата мода, от модните тенденции и ревюта, но и от създателите на облекла и допълнение. Тъкмо затова днес съм ви приготвил една много вълнуваща и интересна среща с един от най-любопитните и значими съвременни дизайнери – Жан-Пол Готье, наричан още ужасното дете на френската мода. С какво Готье привлича интереса на журналисти и експерти, фенове и анализатори? С това, че той непрекъснато експериментира, с това, че интерпретира по оригинален начин етноси, култури, търпи различни влияния, например от субкултурата и уличния живот, но нека да спрем до тук и да се вгледаме в неговото творчество. Желая ви приятни мигове с изкуството на Жан-Пол Готье. Днес ще ви покажа две забележителни колекции на Жан-Пол Готье. Първата е Виша мода за Ермес, сезон есен-зима 2004-2005 година, а втората е Прет-а-Порте за неговата собствена марка есен-зима 2006-2007. Нека да започнем с първата. Той несъмнено е един от най-екстравагантните дизайнери. Готье бе истинския предвестник на новото течение в модния дизайн, издигнато в култ и фетишизирано от Джон Галиано и Александър Маккуин. Стилът унисекс и естетските му предизвикателства и днес го привилегироват като любимец на младите генерации. Стила на Готье по правило показва флирта между официалното и неофициалното, формалното и неформалното в модата. Субкултура, която се естетизира и естетика, която завладява, тъкмо защото черпи сокове от паралелната, от опозиционната култура. Ужасното дете на френската мода вече е голямо, но както се вижда, нищо детинско не му е чуждо. Играта, провокацията, свежата комбинация продължава да бъде неговата творческа същност, да бъде непресъхващото му амплуа. Какво е характерно за колекцията му за Ермес Прет-а-Порте есен-зима 2004-2005? Самия Готие споделя. Обичам това, което правя и харесвам тактичността и уменията на екипа на Ермес. Наред с елементите на традиционното, които харесвам дори и в собствената си колекция. Тя е смесица между традициите и начинът, по който те променят хората. Традициите са живи, особено когато работиш с такива чудесни хора, като хората от Ермес. Като стилист притежавам умения, но при тях видях нови начини за работа с обработена и необработена кожа, които са един чудесен избор. Що се отнася до цветовете, те бяха предимно в гамата на телесния цвят и подхождат на всички цветове на косата, както цветовете на конете. Някои са бледи, дори бели, а други червеникаво, кафяви и наистина са много красиви. Същото се отнася и за аксесуарите, твърди Готье по повод на неговата колекция за Ермес Прет-а-Порте есен-зима 2004-2005. Какъв е днешният Жан-Пол Готье? В каква степен можем да открием наличието на британския стил, на една по-овладяна и заедно с това, като че ли по-хладна елегантност, ще научим от следващите кадри, а именно най-новата му колекция Прет-а-Порте есен-зима 2006-2007 за Готье. Ключът за разбиранията на посланията на Готие в неговата най-нова колекция са такива кодови думи като женственост, very British или още английски акцент, естетизирана строгост, елегантна студенина и студена елегантност. Самите модели демонстрират влечението на автора към особения тип женственост и сякаш по-хладна елегантност. Впечатление правят множеството рюшове, етажирането на облеклата,
буфан ръкавите и трапецовидните поли. Талията най-често е ярко подчертана, а сред специалните акценти могат да се забележат кожени корсети и пристегнати колани.
Жан-Пол Готье е сред онези майстори на дизайнерското изкуство, които съзнават ролята и значението на добрите платове. Гледайки неговото ревю, зрителят несъмнено получава усещането, че материите активно участват в авторовата концепция. Тафта, шифон и газ, както дантела, в едни случаи по-финна, в други по-груба и с ефект на недоработеност, всичко това е подбрано интелигентно, професионално и в съответствие с естетическата логика на новата мода. Тъмните и убити тонове, в това число графитените, петролено-зелените и ръждиви нюанси, концептуално препращат към философията на постмодернизма и търсенето на оригиналност на всяка цена с творчески средства, каквито са двусмислието, гротеската, абсурда, иронията и странната еклектика. Преди да ви покажем и втория откъс от колекцията на Жан-Пол Готье, може би е добре да припомним няколко важни етапа от неговото развитие като творец и като дизайнер. Чий ученик е бил Жан-Пол Готье, от чии уроци той се е вдъхновявал и учил? Известно е, че той е бил асистент в продължение на най-малко две години на прочутия френски дизайнер Пьер Карден. По-късно Готье асистира на двама от асовете на модна къща Жан Пату, а именно Анжело Тарлаци и Мишел Гома. Любопитен е факта, че Готье работи много интересни костюми, дрехи, допълнения и аксесуари за шоу-бизнеса, поп-сцената и, разбира се, за игралното кино. Негови са костюмите към редица филми на Педро Алмодовар и на Люк Бесон. Но нека да видим и втория откъс от колекцията на Жан-Пол Готье, есен-зима 2006-2007. Yeah.
Жан-Пол Готие дебютира в света на висшата мода през 1997 година. До тогава той се отнася презрително и иронично към нея, но явно осъзнал смисълът и на уникална възможност да се създават оригинални и заедно с това експериментални произведения. Дизайнерът започва да се представя редовно на седмиците на висшата мода в Париж. Съвсем наскоро той отпразнува 30-та годишнина от началото на своята творческа кариера. Това стана по време на седмицата на модата Прет-а-Порте в Париж през октомври 2006 година. Известният дизайнер очарова публиката с мини ретроспективна изложба. Най-характерното от модата на Жан-Пол Готие беше извадено от архивите и върнато отново на подиума. Курсети, цигански кралици, луди каубойки, страстни парижки жени със съмнително поведение и заедно с това весели шапки, гладки форми и плисета. Специално място заемаше прочутия модел от бледо лилаво кадифе с конусовиден сутиен, носен от Мадона за известното и турне Руса Амбиция. Амбиция.
Малко за Жан-Пол Готье са присъщи самоцелните провокации или пък формалните експерименти. Несъмнено този дизайнер вниква в културните, в естетическите, в психологическите особености на различните стилове, епохи, етноси и измерения, свързани вече с начин на живот на отделни представители на тези етноси. Но любопитно е да научим каква е оценката на списание Вог за колекцията, която виждате в момента. Това ще стане малко по-късно, а сега нека да видим и третия, последен отказ от ревюто на Жан-Пол Готье, Есен-зима, Прет-а-Порте 2006-2007. Empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's all in one that walks beside me. My shadow. This empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one. Електронната версия на списание Vogue сравни вида на манекенките на ревюто на Готье с готически ангели, които дефилират по подиума.
Присъстващите бяха впечатлени от черните копринени пелерини тип балон с дължини до коляното, черни вълнени палта с гарнитура от кадифени панделки, които преминават като ивици по дължината на предната част, както и от пристегнатите палта с плисета около бедрата. Сред хитовете за вок са палта с цвят на кафе, съчетани с поли от лисича кожа. Ефект в ревюто на Готие есен-зима 2006-2007 предизвикват също бежовото, екрюто и избелелите деликатни цветове, които се противопоставят на кадифето в наситено синьо и зелено. Сред останалите акценти са шифон, преметнат върху облеклата, който напомня стилизирана мъгла и мистерия, както и сака, като че ли покрити с мъх. Визията се допълва понякога с парцаливи кукли, закрепени за косите на манекенките или пухкави, сиви персийски котки и разкошни, красиви, сякаш измислени, богато фризирани и украсени аристократични кучета. Приключва днешната емисия на модното шоу «Чаровната диктаторка». Тя беше посветена на творчеството на един от най-влиятелните модни дизайнери от края на 20-ти и началото на 21-ви век – Жан-Пол Готие. Смятам, че с показаните две негови колекции, едната за Ермес, Прет-а-Порте 2004-2005 и другата за неговата собствена марка Прет-а-Порте 2006-2007, сме ви доставили удоволствие и истинска естетическа наслада. Толкова от мен, Любомир Стойков, желая ви много любов, свежест и вдъхновение.